Знаете ли, кои умения ще са ключови през следващите 5 години? Ние сме Top Rent A Car, най-голямата компания за автомобили под наем, доказана от True Leaders през 2023. Работим в сектора на мобилността, а нашата мисия е проста – да правим предвижването по-лесно, бързо и достъпно. Разполагаме с над 3000 автомобила, всеки ден обслужваме клиенти от целия свят и наблюдаваме как професиите в нашата индустрия продължават да се развиват. Ако погледнем напред, следващите години най-важните умения в нашия бранш са 3. Работим с дигитални системи и технологии. Днес почти всичко е електронно: навигации, резервации, мениджмънт, обслужване, адаптивност в мобилността. Всичко се развива бързо. Електромобили, нови софтуери, нови процеси, но хората, които учат бързо, винаги са една крачка напред. Комуникация и обслужване. Изкуственият интелект помага, но човешкото отношение никога не може да бъде заменено. Изкуственият интелект ни улеснява работата. Той не е робот, който ни замества. По-скоро е помощник, който ни спестява време. Повечето отдели в нашата фирма използват изкуствения интелект и го интегрират постепенно в работата, който ни помага да оптимизираме процесите и да си вършим работата по-качествено. Не се страхувайте да използвате новите технологии. Учете активно, бъдете комуникативни и отворени към работата с хора.